Съставяне на редовно правителство, възможно най-скоро, поиска президентът. Преди да дадат подкрепата си, две от партиите на протеста поискаха пък повече конкретика и споразумение с Има такъв народ. Докъде стигнаха разговорите за редовен кабинет? Отговорът след секунди и още в посвета и у нас. България удължава епидемичната обстановка до края на август. Ще има ли скоро лекарство срещу COVID-19? Еврокомисията подписа договор за закупуване на медикамент срещу коронавируса. Три от последните незастроени плажове по Черноморието ни стават част от Натура 2000. Бога ми, надявам се, че никой няма да смее да посегне на тях. Мъж с тротинетка открадна бижута на стойност 3 милиона евро и избяга, ограбен на емблематичен бижутериен магазин в Париж. Рекордни жеги на много места в страната. Най-горещо беше в Русе 40 градуса. В Пловдив 6 души припаднаха на улицата. В столичния зоопарк маймуните се разхладиха със специален сладолед. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Сряда, 28 юли. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Втвърдяване в тона на разговорите за излъчване на правителство. От Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, настояват за повече конкретика и споразумение с Има такъв народ, преди да дадат подкрепата си. Искат да видят и имената в новия проектокабинет. От формацията на Слави Трифонов заявиха, че ще съобщят името на премиера, когато получат мандат от президента. А имената в кабинета няма да са ясни до края на седмицата. Още от Вера Александрова. В остра декларация от парламентарната трибуна Христо Иванов даде ясно да се разбере, че Демократична България са недоволни, че вече седмица се водят разговори без конкретика и без постигане на споразумение. От Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, настояват в предложеното от Има такъв народ правителство да не се усеща влиянието на ГЕРБ и ДПС. БСП са доволни от разговорите, защото се постига съгласие по обсъжданите теми. Вижте в репортажа. Демократична България втвърди тона. Христо Иванов обяви, че ще положат усилия за излъчване на правителство от Има такъв народ, но не на всяка цена. Готови са както да са опозиция, така и за нови избори. Показаха, че не приемат факта, че и ДПС участва в разговорите. За нас ще бъде много важно това правителство да има много ясен ангажимент, програмен, с няколко теми, които са свързани с възможността да освободим от корупцията българската държавност. Ще очакваме едно системно споразумение или едно споразумение, обаче което ясно да конфигурира подкрепата за това управление, така че то да може наистина да държи на дистанция Движението за права и свободи и ГЕРБ. Ние сме готови да разгледаме всички останали опции, включително да бъдем от позиция от Демократична България. Мустафа Карадая веднага реагира на думите на Христо Иванов. Вашата немощ не се опитвайте да я криете пак с анти-ДПС риторика. Вие търгувате и рекетирате всяка власт. Вие сте част и сте продукт на, включително естествено и заложник, на една организирана олигархично-медийна НПО политическа група. Господин Ние призоваваме чрез диалог между парламентарните групи да определим националните приоритети, да възстановим държавността, нормалността в политиката и демокрацията в България. И от Изправи се БГ, ние идваме, се присъединиха, че ще подкрепят правителство, в което ГЕРБ и ДПС нямат влияние. От опит знам, че когато започнат декларациите от парламентарната трибуна,
разговорите за създаване и за подкрепа на правителство не вървят. От Има такъв народ заявиха, че преговорите продължават и скоро ще са готови с кандидатите за министри и премиер. Но не уточниха кога. Ясно е, че няма да е до петък. Готови ли сте да подпишете споразумение? Не сме разсъждавали по този въпрос въобще. Не случайно имахме разговори, които продължават на експертно ниво и както вече казахме, нещата, които трябва да бъдат научени от хората, които са заинтригувани от тези неща и трябва да ги знаят, те се комуникират там на тези места с тези хора. Не сме получили мандат, за да обявяваме имена. А имате ли готовност? Мандата трябва готовност да се получи. Готовност имаме. Име за премиер? Име за премиер? В момента, в който бъде връчен мандата, името на премиера ще стане ясно. Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, проведоха среща в парламента на тема правителство. Според тях кабинетът трябва да бъде внимателно подбран от хора, които привличат доверие, но не повдигат въпроси. Смятат, че трябва да се направи усилие в редовното правителство да се привлекат служебните министри Кирил Петков, Асен Василев и професор Николай Денков, защото се ползват с голяма обществена подкрепа. Трябва да можем да кажем на нашите избиратели за какво сме гласували. Ние не можем просто да гласуваме за, така да се каже, някакви зайци, извадени от цилиндър, които са поставени и се казва или гласувате, или отиваме на избори. Не е това конструктивен начин да се подхожда. Нашата днешна среща и изявление с Демократична България нека бъдат разчетени като една червена лампичка, че ние няма да подкрепяме на всяка цена и няма да си позволим да изложим хората от протестите, българските граждани, които имат огромна надежда наистина да се случи промяна. Лидерът на БСП каза, че досега са провели 3 експертни срещи с Има такъв народ, в които са търсили допирни точки в областта на здравеопазването, образованието и социалната политика. Постигнали са съгласие по 15 конкретни теми. Окончателно решение дали ще подкрепят кабинет на Има такъв народ, ще вземат, когато видят състава му. Ние отиваме с готовата програма и си слагаме на масата приоритетите. И казвам, искаме да говорим по този, по този и по този въпрос. От другата страна срещнахме разбиране. Експертиза, професионално отношение. Днес БСП и Има такъв народ обсъждаха икономически теми и установиха, че вижданията им в краткосрочен и дългосрочен план съвпадат. Преговорите продължават. Партиите да намерят възможно най-скоро формула за съставане на редовно правителство. Това се посочва в позиция, разпространена от прессекретарията на държавния глава. Във връзка с отправени от медии запитвания относно връчването на мандат за съставяне на правителство, Удундуков 2 посочват, че страната ни е изправена пред провеждането на неотложни реформи и решения, които изискват кабинет с политическа отговорност и парламентарна подкрепа. Затова парламентарно представените политически сили трябва възможно най-скоро да намерят формулата за съставяне на редовно правителство в интерес на българското общество. Президентът има готовност да връчи мандат за съставяне на кабинет. Постигането на устойчив консенсус за промяна е отговорност на самите политически сили, посочват още от Дундуков 2. Служебният премиер Стефан Янев призова партиите, които участват в разговори за съставяне на правителство, да сключат коалиционно споразумение. Призива той отправи в началото на днешното правителствено заседание репортаж на Александър Марков. Политическите партии в парламента са припознали призивите за диалог и ефективно взаимодействие според Стефан Янев, но избягват думата коалиция. Разбирам, че думата коалиция е до известна степен натоварена с негативна конотация, в частност и в българската политическа действителност последните десетилетия, но в същото време коалицията е онзи инструмент, който дава възможност за ясни правила за взаимодействие, ясни правила за взимане на решение и ясно носене на отговорност от политическите субекти. Янев призова да се търси именно коалиционно решение на разговорите между силите в Народното събрание. Очаквам политическите партии в рамката на техния диалог да намерят начин и възможност да строят техните взаимоотношения на базата на публично коалиционно споразумение, което да има ясно разписани правила, ясно разписани отговорности по отношение както на българските граждани, така и за реализиране на обществения интерес. Необходими са, посочи Янев, спешни действия в ред направления. Развитие на икономиката, финансова децентрализация, подкрепа за бизнеса и изравняване в икономическото развитие на регионите. Тези са приоритетите на дневен ред, по които трябва да се работи, според Стефан Янев. Призова партиите да покажат готовност политическото говорене да премине в действие. Тази готовност и тяхното поведение и действие
ще проличи и мотивацията им и дали могат да гарантират на българските избиратели, че не се прави опит за възпроизвеждане на стари и компрометирани модели на поведение. Според Янев, на страната в този момент са необходими предвидимост и ефективност в политическия процес. Скандал между служебния вътрешен министър Бойко Рашков и бившите управляващи от ГЕРБ. Повод стана изслушването на Рашков в Народното събрание за твърденията му за незаконно подслушване на политици и протестиращи по време на протестите миналата година. От ГЕРБ обвиниха Рашков в спекулации по темата с цел предизборна употреба и дори поискаха време на парламентарна комисия да провери действията му. Изслушването проследи Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Какъв е спорът между Рашков и ГЕРБ? Добър вечер. От ГЕРБ атакуваха Бойко Рашков заради твърдението му, че незаконно са подслушвани протестиращи и политици. Бившите управляващи припомниха, че тези данни са проверени от прокуратурата и тя е прекратила досъдебното производство, защото не са намерени доказателства за незаконно подслушване и извършено престъпление. Рашков им отвърна, че прокуратурата е проверявала сама себе си и обяви, че освен подслушвани, протестиращите са били и физически проследявани и наблюдавани. ГЕРБ обвиниха вътрешния министър, че не дава никакви конкретни отговори, а прави само внушение и дори се заканиха, че ще го викат всеки ден на изслушване в парламента. Сблъсъкът Рашков-ГЕРБ беряза началото на изслушването на служебния вътрешен министър за твърденията му, че по време на протестите миналата година са подслушвани както протестиращи, така и политици. Тази тема започна конспиративно. С медийна бомба от човек, служил си и преди с тази тема за предизборна употреба, премина през чингиджийски теории за унищожени СРС-та и се стигна до проверка на бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства, която не установи нищо подобно. Ми ще ги получите тези доказателства. Една част още днес ще получите. Не съм разполагал с данни за специални разузнавателни средства като министър. Не знам кой ви заблуждава, колега Атанасова, по този въпрос. Вие сте завършила също право, доколкото си спомням, сте наши студентки от УНСС. Интересно защо само депутатите от ГЕРБ не знаят за тези специални разузнавателни средства. Бившите управляващи приложиха тактиката на конкретните въпроси към служебния вътрешен министър. Много точно, много ясно. Кои са политиците, които са били послушани неправомерно и кои са гражданите, които са били послушани неправомерно? Аз не се казвам Цветан Цветанов. Извикайте си дясната ръка на таралежа да дойде тук и да чете СРС-та по цели дни и да чете тези звукозаписи на лекарите от Горна Оряховската болница. Какъв е смисълът на това да задаваме въпроси, на които не получаваме отговори? Откъде научихте за подслушванията на политици и граждани по време на протестите? Конкретно, откъде? Аз казвам така, ето е тази информация, ето е тази папка. Само в нея има изброени повече от 123 души, за които има данни при нас, че са били подложени на ограничение. Нарочно повтарям това. На основни конституционни права. Рашков заяви, че няма да нарушава закона и да огласява имена на подслушвани от парламентарната трибуна, но ще предостави въпросната папка на Временната комисия, която проверява полицейското насилие и подслушването по време на протестите. Има такива искания, с които ние разполагахме, в които в рамките на досъдебно производство по член 95 от Наказателния кодекс за метеж, за държавен преврат, за престъпление срещу републиката, са включени целият офис буквално на Изправи се БГ. Всички граждански активисти. Господин Рашков, бихте ли могли да ни кажете, моля, дали са използвани и други средства по смисъла на закона за СРС извън подслушването, по отношение на конкретно лица, свързани с протестите? Да. Отговорът е категорично да. Освен подслушване са използвани и други способи от набора, който има там в Закона за специални разузнавателни средства и по-конкретно и най-често, освен способа по член 6 подслушване, са използвани и проследяването и наблюдението.
От ГЕРБ обобщиха, че конкретика за незаконно подслушване не е дадена и поискаха отново изслушване, но в закрито заседание, за да може служебният министър тогава да отговори на въпросите им без да се нарушава законът. От Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, заявиха, че трябват законови промени, които да ограничат възможностите по законов път да се извършват неоснователни подслушвания. Според Рашков, ГЕРБ обаче продължи, но задочно и извън пленарната зала. След изслушването Рашков даде брифинг в сградата на Националната полиция, където съобщи, че е сезирал ДАНС, защото негови предшественици били сключили споразумение с прокуратурата и дали достъп на държавните обвинители до оперативните разработки на МВР. Отчете, че МВР е постигнало добри резултати в борбата с изборната търговия, като подчерта, че са използвани само законови средства срещу крими контингента. Министерството на вътрешните работи на тези избори не слугуваше на нито една политическа партия. Тоест, ние демонстрирахме истинска, реална деполитизация чрез действията си. Най-много гласове са купували ГЕРБ. И какво ли още не научихме за начина, по който се провеждане до сега изборите в нашата страна. И сега ние действително можем да си обясним как така един политик непрекъснато повтаряше: пак ги бих, пак ги бих, на всеки избори аз ги бия. Еми ето така ги е бил. Бившите управляващи веднага реагираха и заявиха, че Бойко Рашков отново прави недопустими внушения. Днес станаха ясни две неща. Първото е, че Бойко Рашков е най-несъстоятелният министър на вътрешните работи през последните 31 години. Абсолютно неадекватен човек. Човек, който не може да разбере нито какво го питат, нито какви са въпросите към него. Изобщо защо му ги задават. Второто е, че този човек много иска да остане министър на вътрешните работи. От гледна точка на нашата партийна тактика, ние имаме полза той да остане министър на вътрешните работи, защото много лесно ще можем да атакуваме това министерство. От гледна точка на държавата, подобно развитие на събитията, би било нещо средно между фарс и трагедия. От ГЕРБ СДС обявиха още, че са внесли предложение за анкетна комисия, която да провери действията на Бойко Рашков като служебен министър по време на предизборната кампания. След изслушването Бойко Рашков коментира, че сигналът му срещу главния прокурор за незаконно огласяване на доказателства, събрани с специални разузнавателни средства, е тест за специализираната прокуратура. По-късно обаче пред БТА ръководителят на спецпрокуратурата Валентина Маджарова коментира, че този сигнал вече на случаен принцип е разпределен на прокурор, който ще прецени действията си по свое собствено вътрешно убеждение и съгласно закона. Заради изявленията на Бойко Рашков, че ако откаже образуване на досъдебно производство, той ще обжалва този отказ, Маджарова коментира, че реда е обжалването да бъде пред апелативната специализирана прокуратура, независимо от това срещу кого е сигнала и от кого е подаден той. Иво Никодимов за скандала между ГЕРБ и Бойко Рашков. Благодарим. 2 години от първия протест с искане за оставката на главния прокурор Иван Гешев отбелязва днес Правосъдие за всеки. Протестиращите се събраха и тази вечер пред съдебната палата. Там те преповториха исканията си. Трябва политическа воля и смелост у народните представители. Трябва да не се търгуват приоритетите и трябва да стане ясно, че нищо в държавата няма да се оправи, докато съдебната система не се оправи. И когато Висшия съдебен съвет бъде избран по нов начин и с нов състав, и този главен прокурор си отива. Това мога да ви гарантирам. Скандал на първото заседание на Временната комисия за Росенец от ГЕРБ СДС и ДПС изразиха недоволство, че не са били предварително предупредени за изслушването на представители на община Бургас, както и че не са им изпратени конкретни документи и скици по казуса. Стигна се до повишаване на тон, но ДПС заявиха, че това е поредната безсмислена комисия. Председателят Калоян Янков от Демократична България отговори, че има значение какво се случва в парка. Комисията ще изиска информация за приватизацията на Нефтохим от Министерството на икономиката, а също и от всички компетентни институции. Поредната безсмислена комисия. Разбирам ви много добре, че за вас тя е безсмислена, за нас има голямо значение. Само това ще кажа. Тя е
там този лесопарк и целият този район е много значим за това какво се случва в държавата. Колеги, и аз искам да си правя пиар, разберете ма. Това, че не съм взел чука и детото да отида да събарям някаква сграда, и колегите не са ми дали документи. Сега. Дайте да видим документите и да почнем да видим какво ще правим. Да не чакаме господин Христо Иванов да дойде с лодката до тук, да прекратим заседанието, да съберем съответната документация, да се подготвим с съответните материали, за да няма съответните подхвърления, дали ние сме с общината заедно или пък... Нали, Демократична България и ДПС, дали сме заедно. Така като ви гледам, всеки един от вас е минал през редиците на ДПС. Работата на тази комисия вече започна да дава резултати. Разбирам ожесточеното противопоставяне, но колегите от община Бургас поставиха един много ясен и принципен въпрос. Те споделиха своите притеснения от законодателната уредба. Общо 17 приоритетни теми предложиха членовете на парламентарната комисия по ревизията на първото й заседание. Сред тях са работата на Бюрото за защита на свидетелите, държавните дружества в енергетиката, топлофикациите, ЕРП-тата, ВИК сектора, Държавна агенция електронно управление, Българската агенция по безопасност на храните, Агенция за държавна финансова инспекция и Агенцията по хазарта, злоупотреби в общинските дружества. Председателят на комисията Майя Манолова предложи на партиите да посочат първите теми за обсъждане. От Има такъв народ заявиха, че за тях първостепенно значение има осветяването на дейността на автомагистрали и санирането. За ГЕРБ това е АПИ, за Демократична България Турски поток, за ДПС, НАП и НОИ, а приоритет за БСП е Българската банка за развитие. Следващото заседание на комисията ще бъде другата сряда. Втори ден продължава горският пожар край Твърдица. Огънят е обхванал над 500 декара Борова гора в североизточния район на града. За сега няма опасност за хората и имуществото им. В гасенето участват над 100 души. Десислава Петкова е на място. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Въпреки, че обстановката в момента е по-спокойна тук в гората край Твърдица, все още не можем да кажем, пожарът е локализиран. 30 часа пожарникари и горски служители се борят с огнената стихия, а тази сутрин към тях се присъединиха и 31 военнослужащи от Сливен. През целия ден военен хеликоптер облиташе периметъра на пожара и хвърляше стотици хиляди тонове вода, за да може той да бъде загасен, но повече да видим в следващия репортаж. Огънят тръгва от незаконно сметище в близост до ромската махла и само за часове обхваща Боровата гора на Твърдица. В гасенето на пожара, което продължава вече над 24 часа, се включи и военен хеликоптер. Високите температури и трудно достъпната местност затруднява работата на огнеборците. Има две направления, които продължават да не притесняват. Вложили сме там всички сили, но дали ще успеем, не сме много сигурни. Работим за това, за да ги ограничим огнищата. Все още не сме. Трудностите са основно недостъпния терен. Нямаме достъп там, където успя да ограничи пожара хеликоптера. Нямаме възможност да обходим навсякъде с жива сила и това дава възможност на пожара да се възобнови. Десетки доброволци също се включиха в гасенето. Много трудно. Трудно се гаси. То най тази горещина не може се гаси. Трудно. И без вода мога трудно става. Отпуска бях, обаче тръгнах да може да гаси ми. И помогна ми до където може. Работата на огнеборците продължава. От началото на годината в страната са регистрирани 115 горски пожара. Рекордно високи температури в цялата страна днес. В Русе термометрите показваха 40 градуса в Плевен, 39, 38 в Пловдив, а София 35. В Пловдив 6 души са припаднали вследствие на жегите и се наложила намесата на спешна помощ. Улиците в града опустяха още в обедните часове. Откритите зони пред заведенията останаха празни. 38 градуса показваха термометрите днес в Пловдив. Това доведе до пореден ден с много хора, които са колабирали и се е наложило да бъдат прегледани. Двама са приети в болница.
Истината е, че в обедните часове са тези случаи. Излизат хората, излизат. Това е въпреки всички наши препоръки за уводняване, за ариан, възрастните да се стоят в къщи, явно ни наслушат. Заради жегата главната улица на града остана пуста. По-смелите плодичани потърсиха прохлада и сянка в цар Симеоновата градина. 38, не. Мен жегата не има плащена, но пак внимавам да. Внимавам, защото слънцето силно е и има такива изригвания. Заведенията в града също станаха празни в следобедните часове. Сега от 3 до 5 до към 6 почти никой не идва, ужасни жеги са и хората предпочитат да стоят на хладно в къщи. Екстремната африканска жега днес не е рекордна за Пловдив. През 2000-та година термометрите тук отчетоха 45 градуса на сянка. Тогава наистина беше горещо, а центъра на града опустя. Имало е и ако сме се потяли. Но пък по сенките така, по-късничко излизаме. До края на седмицата в Пловдив се очаква температурата отново да надмине 40 градуса. Добрата новина днес. Плажовете Корал, Карадере и Пашадере стават част от Натура 2000. Това реши на днешното си заседание Министерския съвет по предложение на служебния екоминистър. Целта е да се спре застрояването на тези територии и да се защити природата. Това, според икономическия министър, ще се окаже полезно и за туризма, и за филмовата индустрия. Трите плажа ще станат част от защитени зони – Корал към Ропотамо, Карадере към плаж Корпиловци и Пашадере към Галата. Естественото Черноморие е необикновена стока, която може да се продаде. Просто едно наследство, което трябва да се опази и съхранява за идните поколения. Бога ми, надявам се, че никой няма да смее да посегне на тях. Ама дали никаква гаранция няма? Защото самия закон за биологичното разнообразие дава възможност и процедура съвсем легално всичките защитени зони да бъдат закрити. Увеличението на защитените територии ще допринесе за развитие на природосъобразния туризъм. Един турист, който е дошъл да гледа красива природа, той никога не е само за един уикенд. И парите, които изхарчва, обикновено са между 10 и 17 пъти повече, отколкото така пиянския туризъм, на който всички знаем, примерно в някои от другите ни курорти. Двамата министри обявиха, че екозоните ще привлекат и филмовата индустрия. Две от големите фирми, които може да споделим, са Disney и Netflix, които имат огромен интерес за България да правят своите продукции тук. Ние ще им дадем възможност да си снимат и сюжетите върху омайните естествени природни кътчета на Черноморието, които днеска ние ги лишихме от застрояване. Утре ще бъдат обявени параметрите на бъдещото сътрудничество с двете филмови компании. И морска тема с продължение. Табелата за забрана за поставянето на шатри и хладилни чанти на плаж Смокиня трябва да бъде премахната. Това обявиха от Министерството на туризма след проверка на ивицата. Както вчера в посвета и у нас ви разказахме, летовници сигнализираха, че спасителите не позволяват разпъването на съоръжения по-големи от метър и половина на свободната зона, а решението било на концесионера. Целта според стопанина на плажа е да се избегне струпване на много хора заради пандемията. Концесионерът няма да бъде глобен, единствено ще му да бъде издадено предписание. И за COVID сега. Правителството удължи извънредната епидемична обстановка до края на август. В световен план България се нарежда на 7-мо място по обща смъртност от коронавирус и на 67-мо по 14-дневна, посочват от кабинета. През последните няколко дни се забелязва ръст на заболеваемостта при лица до 39 години и на възрастни над 90. До 18 юли в България с първа доза ваксина срещу коронавируса са едва 18,1% от населението, посочват от кабинета. С напълно завършен вакцинационен курс са 16,2%, което нарежда страната ни на последно място в Европейския съюз. А парламентът изслуша служебния здравен министър Стойчо Кацаров по тема готова ли е здравната ни система да се справи с нова вълна на COVID-19 и как върви вакцинационния план. Изслушването беше изпълнено с призиви за вакциниране. Вакцинационният план според здравния министър закъснява драстично заради три големи грешки. Договарянето на ваксините, невакциниране първо на хората на 60 годишна възраст и лоша логистика. Стойчо Кацаров призова към вакцинация с убеждението, че вакцинирането трябва да остане доброволно решение. Хората трябва с разума си, с
сами за себе си да преценят как да постъпят. Затова, поставяйки въпроса, беше обсъждан въпроса да се дават ваучери, да се ходи на море, този, който се вакцинира, казвам, Боже мой, каква по-голяма награда може да предложим на някой, а от наградата, че спасява собствения си живот и живота на близките си хора. Кацаров критикува предишното управление за информационната кампания по вакцинирането. Преди повече от година вие говорихте точно обратното, че не трябва да се вакцинираме и че имате резерви по отношение на вакцинацията. А сега казвате точно обратното. Отдавам го като лично моя заслуга и резултат от проведената от нас добра информационна кампания, която... Бившият здравен министър също отправи призив всички да се вакцинират. В отговор на депутатски въпрос Тойчо Кацаров разкри, че е вакциниран. Вакциниран съм, преболедувал съм и съм вакциниран, двойно защитен съм. Призовавам всички наши сънародници и тези, които са горели маски, и тези, които са казвали, че вируса е безопасен, да преосмислят това си виждане. От Има такъв народ поискаха данни за резултатите от въздействието на ваксините. Колко хора в България, които са прекарали COVID-19 и са били доказани с PCR-тест, колко от тях повторно са се разболели? Защото от тези за ваксините има много случаи. Получиха обещания за анализ и обобщени данни до дни. Здравният министър каза, че без актуализация на бюджета няма да има достатъчно средства за посрещането на евентуална четвърта вълна на COVID-19. И като говорим за данни, то още малко такива. 117 са новите случаи на заразени с COVID-19 във Варненска област за последните две седмици. От тях 93-ма са българи, 24-ма са чужди туристи. 7 души са били с завършен имунизационен цикъл, като 2-ма дори са били приети в болница. Европейската комисия подписа договор за закупуване на медикамент срещу коронавирус. Препаратът е част от първия набор от 5 обещаващи лекарства срещу COVID-19, обявен от Еврокомисията през юни. Той може да се ползва за лечение на пациенти с коронавирус с леки симптоми, които не се нуждаят от допълнителен кислород, но с висок риск от тежко боледуване. 16 държави членки на Европейския съюз участват в поръчката за закупуване на количества, достатъчни за 220 000 лечения. Четвъртата вълна на пандемията вече се е разпространила във всички региони на Франция. Почти всички департаменти са в червената зона. 27 000 нови случая на зараза са регистрирани през последното денонощие. Заради динамичната обстановка около разпространението на COVID-19, всеки, който тръгва на път, трябва внимателно да провери условията за влизане в държавата, където отива. На първо място е необходимо да знае дали тя попада в червената зона и какви са изискванията за влизане, както и какви документи ще му трябва, за да бъде допуснат отново в България. За случай от днес на летище София, разказва Цанка Николов. Вече няколко часа Румяна чака близките си на терминал 2. Идват у нас от Испания, държава, която според списък на Здравното министерство от 10 дни е в червената зона. Жозе и приятелите му кацат на летище София от Барселона. Там обаче ги спират служители на РЗИ. Не им дават нито вода, нито информация за това въобще какво ще се случи с тях. От една страна не разбирам защо след като европейският сертификат за вакцинация ще позволи по-широка свобода на движение, се случва това, което се случва в момента. Докато чака приятелите си, Румяна се опитва да се свърже с РЗИ на различни дежурни телефони. Без успех. Казва, че Здравното министерство публикува прекалено много заповеди, което вероятно обърква хората. На практика с разнопосочни команди объркват хората, мен също. Много е трудно. Според заповедта, която действа в момента, гражданин от Европейския съюз, който идва у нас от страна в червена зона, не може да влезе в България. От полунощ обаче влиза в сила заповед, според която хора като Жозе, пристигащи от червената зона, могат да влязат в България или с сертификат за вакцинация и PCR, направен до 72 часа преди влизане у нас, като тогава не подлежат на карантина. Другият вариант е с отрицателен PCR и изолация за 10 дни. Ще влезе ли Жозе в България след полунощ, предстои да разберем.
и COVID-мерки, служебното правителство отпусна 161 милиона лева в подкрепа на бизнеса. Парите са по мярката 60 на 40 и с тях според кабинета ще бъдат запазени около 80 000 работни места. С други 21 милиона лева ще бъде финансирана ежемесечната помощ за семейства с деца до 14 години, които поради епидемичната обстановка не ходят на училище. 2,5 милиона лева са отделени по програмата Отново заедно за финансиране на почивката на 4142 ученици през лятото. Тревожна статистика в Световния ден за борба с хепатита. 90% от носителите на вируса не подозират, че са заразени и не се лекуват, защото нямат никакви симптоми. По данни на Световната здравна организация, на всеки 30 секунди един човек умира заради осложнения след хепатит. В България все още няма работеща програма за ранно откриване и профилактика на хепатит С в рисковите групи. Затова у нас вирусът се диагностицира два пъти по-рядко от средното за Европа. Елисавета разбира, че е заразена с хепатит С случайно през октомври миналата година. При рутинен профилактичен преглед се оказа, че имам много увеличени чернодробни ензими. Няма симптоми, няма оплаквания при хепатит С. Елисавета е носител на вируса от около 15 години. Вероятно е заразена по време на операция в чужбина. Сега е на път да се излекува от хепатита, но пораженията върху черния и дроб са необратими. Изчистването на хепатит С-то не означава, че черният дроб се излекува. Колко са заразените с хепатит у нас, статистика няма. През миналата година са лекувани около 700 души. Сред рисковите групи са и хората, претърпели хирургична манипулация или кръвопреливане преди 1992 година. Това са хората, които по наши данни много вероятно да са инфектирали с вирусни хепатити, когато малко или много не се използваха индивидуални спринцовки. На хартия България има национална програма за контрол на вирусните хепатити. За да заработи на практика обаче са необходими промени в няколко закона и финансиране. Ние сме амбицирани до края на годината тези нормативни документи да бъдат променени и до година вече да се започне реално да се работи по програмата. Програмата предвижда масово тестване на рисковите групи и изграждане на национален регистър на заразените с хепатит. През август в столичната болница Свети Иван Рилски ще изследват безплатно за хепатит С. Не е необходимо да се взема венозна кръв и се използват бързи тестове. Резултатът излиза за около 20 минути. Ако се окаже положителен, пациентът се насочва за допълнителни изследвания при специалист. Сълзи, емоционални разкази и шокиращи подробности за щурма на Капитолия. Така премина първият ден от изслушването на свидетели пред Конгреса, пред комисията в Конгреса, която разследва събитията от 6 януари. Няколко стотин привърженици на Доналд Тръмп тогава нахлуха в сградата, в която в този момент се провеждаше заседание. По време на щурма загинаха петима души, десетки бяха ранени. Макар да беше признат за виновен за подстрекателство към бунт, бившият американски президент и до днес отрича да стои зад размириците в сърцето на Вашингтон. Не можех да дишам. Спомням си, че си казах, ето така ще умра, защитавайки този вход. Бях дърпан, удрян, атакуван с електрошок. През цялото време ме наричаха предател. Чух как някой крещеше. Убий го със собственото му оръжие. Помня тези думи и до днес. Двама мъже, които не успяха да сдържат емоциите си. Малка част от полицаите, които в нощта на 6 януари се изправят срещу разгневената тълпа на хула в Капитолия. В нощта на штурма тези полицаи губят свой колега. Жертви има и от другата страна – четирима души. Телевизионни камери запечатват как тогавашният президент Доналд Тръмп призова своите симпатизанти да отидат в Капитолия и да оспорят резултата от изборите. А последвалите събития шокираха света. Това, на което станахме свидетели през този ден, беше като битка от средновековието. Борихме се с голи ръце, борихме се за всеки сантиметр, направихме всичко по силите си да попречим Капитолия да бъде штурмувана. Тези думи са изречени пред 9 член на комисия, която има за цел да разследва случилото се в Капитолия. Републиканците в Камерата на представителите бяха против създаването и с аргумент, че е политически мотивирана. Двама от партията на Тръмп все пак я подкрепиха. Ако отговорните за случилото се не получат наказание, рискуваме завинаги да остане петно върху мирното предаване на властта, сърцето на нашата демократична система. Рискуваме на всеки 4 години да се случва това, което стана на 6 януари. Близо 8 месеца след събитията, осъдените за щурма на Капитолия са малцина. Доналд Тръмп беше признат за виновен в подстрекателство към бунт, но процедурата по импичмент седмица преди да напусне Белия дом беше по-скоро символична.
Пореден дързък обир на бижута беше извършен в Париж. Мъж влязъл в емблематичния за френската столица магазин Шоме край Шанзелизе. Крадецът се престорил на платежоспособен клиент и докато персоналът на магазина му показвал едни от най-скъпите бижута, той извадил автоматичен пистолет и успял да задигне скъпоценности на стойност близо 3 милиона евро. Обирджията заплашил служителите, че е поставил бомба в магазина и избягал с тротинетка. Полицията продължава да издирва крадеца. Отново у нас. Предупреждението за опасно високи температури днес изобщо не беше подминато в столичния зоопарк. Днес там за животните имаше специална програма и специална диета. Повече от Татяна Йорданова, която стана и кръстница. Здравейте! В тези летни жеги не само ние хората се разхлаждаме с сладолед. Тук в столичния зоопарк до мен е Анита Цветанова, която отговаря за диетата на животните. И тя сега ще ни каже с какво ще поглезите маймуните, например. Здравейте, намираме се в кухнята на зоопарка. Трябва да подчертая, това е така наречения специалитет, сладък, замръзнал специалитет за маймуните, който включва сок от диня и вътре потопени цели резенчета, зеленчуци, като чушка, авокадо, аспержи, марула, магданоз. И това представлява страхотно изкушение за тях. По-късно ще ги почерпим. Да. Това е само едно от хубавите така летни глезоти, но вижте повече в репортажа. Докато маймуните доволно си похапват сладолетна сянка, единственият слон в България, който е на сериозните 58 години, с нетърпение чакаше студен душ. В летните жеги при температури над 25-30 градуса има шанс всеки ден. Спокойно може да изпие 100 литра вода днес без никакви проблеми. Името ѝ е Артайда. Тежи малко повече от 4 тона и не ѝ позволява да яде сладолед. И в жегите често създава грешно впечатление на посетителите в зоопарка. Хората като минават си мислят, че тя е мръсна, че е неподдържана, че ние сме оставили на пека да седи гладна и жадна. Повярвайте, не е така. Тя сама засипва главата си с слама и пясък, защото за нея това е като слънцезащитен крем. И освен, че знае как да се пази от слънцето, знае и как да пази приятелите си. Сега аз, ако се обърна към вас, след малко ще почне да тръби. Да от ревност. От ревност, да. Тя е ревнива, като всяка жена. Такава сериозна баня не е на почет при съседите и Камили. Природата ги е направила така, че мазнината в гърбиците им да се превръща в метаболитна вода. Това помага в жегите, помага при липсата на храна, помага за прекусяването на големи разстояния. И въпреки, че са само от седмица тук, проблеми с температурите те нямат, но си имат друг проблем. Проблемът е единствено това, че към момента две от нашите дами, млади дами, си търсят имена. И се наложи екипът ни да съдейства. Татяна, харесва ли ти името Татяна? Харесва. Тя обича и да похапва, което означава, че съвсем прилича на кръстницата си, така че май прие това име. Абсолютно. Ето това да кажем, че вече новата Камила Татяна. Която си остава по-старому любопитна. Следват времето и спортните новини. Късната емисия в 23. Хубава вечер от нас!